Личните лекари са недоволни от новите правила, по които ще отчитат потребителската такса за пенсионерите. Когато посещават кабинета на личния си лекар, пенсионерите плащат по един лев. За да си вземат остатъка от почти два лева, медиците вече ще трябва да отчитат касовите бележки, които издават на възрастните си пациенти. Според лекарите обаче това ще доведе до опашки пред кабинетите и хаос в системата. Само срещу данните от касовата бележка личните лекари ще получават пълния размер на потребителската такса. Лекарският съюз е против. От съсловната организация има друго предложение. С него са запознали и здравния министр и управителя на Националната здравно-осигурителна каса. Предлагат да се приемат законови промени, които да гарантират заплащането на лекарите, а от там нататък Министерството на здравеопазването или Социалното министерство да ги възстановява на пенсионерите, обясни доктор Венцислав Грозев, председател на Българския лекарски съюз. Изиск за отчет на касови бележки се въвежда за да има повече прозрачност как се харчат държавните пари. Джипитата обаче не приемат този аргумент. От здравната каса оточниха, че инструкциите ще са готови в края на седмицата. От съсловието предупреждават, че новите правила за отчитане на потребителската такса може да изкарат медиците на протест.